Лидерът на Атака Волен Сидеров проведе среща с симпатизанти на партията в Младежкия културен дом в Перник. Според него единствената противоотрова срещу подготвяния геноцид на българите е преобладаващо патриотично представителство в парламента. В противен случай отново ще станем свидетели на дисбаланс между желанията и нуждите на народа и действията на управниците, убеден е националист номер 1. Залата беше пълна с хора, очакващи с нетърпение срещата си с лидера на Атака. Сидеров заяви, че Атака е направила грешка с явяването си на евроизборите. Той запозна присъстващите с подготвящото се управление на ГЕРБ, което ще доведе след себе си незабавно увеличение на цените на тока, замразяване на пенсиите и увеличаване на пенсионната възраст. По думите на националист номер 1, тази политика със сигурност ще бъде подпомогната от противоконституционната ДПС и патериците на Борисов, ВМРО и Националния фронт за спасение на Бойко. Връщането на ГЕРБ на власт означава повишаване на цената на тока, Борисов го каза, заяви го ясно, замразяване на пенсиите, повишаване на пенсионната възраст, продължаване на колониалната политика, още бази за американските военни тук у нас и още по-голямо затъване на българския народ в мизерия и бедност. Ние това не искаме да го позволим и все повече хора го разбират и го проумяват, осъзнават го. И вече на нашите срещи основният въпрос е, те даже не ме питат мен за нещо, което аз трябва да отговоря, по-скоро те си задават въпрос към себе си, риторичен, те да се каже въпрос, в който казват, кажете как да събудим повече българи. Ясно е, че трябва Атака да върви напред. Как да събудим повече българи? Как да събудим тези заспали хора или тези хора, които още се подлъгват, подмамени от информация, от дезинформация и с промити мозъци? Гражданите на Перник изразиха тревогата си както за случващото се във вътрешната политика, така и в позицията на страната ни спрямо Украйна. На последните избори за европейските депутати аз бех подложена от страна на членове на ГЕРБ под силен натиск. Провокираха ме непрекъснато цял ден, само и само да мога да излезна извън кожата, за да има мотив да се караме. Аз обаче устоях и след това нямате си представа какви глупости чух за себе си. Отвратена съм от партия ГЕРБ и от техните членове. Народа не е само заспал, народа е уплашен от полицейски тормоз, който го изпитвам на гърба си вече, как да ви кажа, за 13 години. Тормоза ми почна, когато Бойко Борисов беше главен секретар на МВР. От тогава ми почна, изпращат ми се разни бандити на вратата. И като подавам жалба в прокуратурата, прокурорът вместо да вземе някакви мерки, ми праща телеграма и ме праща за тройна експертиза в психиатрията. Значи не им изнася и този, който си потърси човешките права, става психично болен. Затова мога да кажа, че не може народа да е уплашен и да вдига главата. Съжалявам много, писах до вас и оттам може би са взети някакви мерки, но кварталният пресреща сина ми и казва така: кажи на майка си, ако е болна, да ходи да се лекува, че иначе държавата ще я съди и ще я сложи там, където и е местото. Искам да кажа следното нещо, че точно когато започнаха събитията по край на Нова година, аз се случих там, бях на гости, опитаха се да ме заведат на поклонение на паметника на Степан Бандера. Още тогава на моите познати им казах, това е паметник на кръв и сепаратизъм. Вашата страна, ако продължавате така да мислите, ще влезете в братоубийствена война. Америка с тази братоубийствена война, която разпали между рускоговорящи и не толкова рускоговорящи, цели три неща. Първо, да удари Европейския съюз, главата на Европа вече е на дръвника, да удари Русия, да удари и Китай икономически. С това тя успя до някъде. Но нека ние знаем,
че всичките мас-медии, които са в България, средствата за масова информация, те са собственост на олигарсите. А олигарсите, парите им са в тамошните банки, частните банки Америка, Англия и всички те са подчинени. И нашата задача, като бели кръвни телца на нашата страна, на България, това, което го нямаше в Украйна, там няма Волен Сидеров, там са много по-заспали. Стоят си, работеха по 3 смени, докато горяха с коктейли там Беркут служителите. Никой нищо, муха не бръмна, а ние тук всичките не сме малко, от човек на човек, от село, от паланка, от град да разясняваме дума по дума. Това е много труд. Да казваме на всеки, колонизирани сме. Колонизатора е и там. Главният колонизатор е САЩ. Негов васал и съюзник е Европейски съюз. И всичките те с негови управници на Европейския съюз действат против собственици народи. А народите в Западна Европа също виждат тази истина и не са съгласни с тяхната политика. Никой не обича, например, американците в Гърция и в Италия, например, защото те виждат, че ни спомпат и на тях ресурсите. Народа не иска да враждуваме с Русия, а да бъдем в добри отношения, икономически, културни и между нас да има приятелство, както го искат повечето българи. Всичко това обаче е пренебрегнато от управляващите и те водят обратното на тази политика. Система и образованието, с което обнадежди хората за по-позитивно развитие на тези сектори в държавата за в бъдеще.